Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Благодаря, че гледате видеята. Благодаря ви, че ги споделяте. Благодаря ви за писмата, които ми изпращате. Благодаря за онова, което споделяте с мен. Поредицата от видеа, посветена на духовните връзки, провокира много от вас да ми пишат и да споделят своите лични истории. На базата на това аз реших да направя днешното видео, за да мога да обясня подробно какво се случва, когато човек има пълноценна връзка и какво се случва, когато някои от тези аспекти на духовната връзка не са пълноценни. И така, темата на днешното видео е пълноценна духовна връзка и нейните разновидности. Най-напред, какво е това духовна връзка? Ние вече го обяснихме, но ние казахме, че духовната връзка има различни аспекти, които се спояват помежду си. Това е едно споделяне, което е на всички нива. Емоционално, сексуално, духовно, интелектуално. И разбира се, по чисто приятелският начин в бита и делника. Когато ние срещаме своята духовна половинка, ние сякаш сме озарени свише. Включва се нашата интуиция, всичките ни сетива са отворени, чуваме едно щрак вътре в себе си, т.е. душата ни се е включила и е разпознала нашия духовен партньор. Често пъти обаче, когато хората се срещат в настоящето си земно прераждане, не са извървяли пътя си, така да се изразя, т.е. в някои от аспектите на тази духовна връзка те не са достатъчно пораснали, образно казано, или не са научили уроците си. Така че, когато срещаме своята духовна половинка, понякога ние може да изпитваме съмнения, знаейки, че пълнотата във всичките аспекти трябва да се проявява. Често пъти, да речем, двама души се срещат, те имат духовна връзка, но като че ли взаимоотношенията им в бита и в делника, на ниво приятелство говорим, когато хората, които живеят заедно или споделят заедно, искат да са си другарчета помежду си, така да се изразя, както казва народът, искам да си имам другарче, с което да споделям добро и лошо. Понякога в тази сфера точно те се разминават. Тогава ние говорим, че на духовната връзка и липсва точно това споделяне, което е в бита и в делника. Тоест, хората в тази посока се разминават. Понякога обаче в духовната връзка може да липсва чисто интелектуалният аспект. Тоест, единият от партньорите да има едни интереси, които по никакъв начин не съответстват на светогледа на другия партньор. И когато, да речем, единият има занимание, другият може да се усеща пренебрегнат, така да се изразя. Тогава ние говорим, че този аспект не е достатъчно развит. Понякога в сексуален план хората също не могат да изпитват пълноценна връзка, независимо, че те са две духовни половинки и често пъти в сексуалния план, когато има пробив, двамата партньори се усещат несподелени.
И тогава честотата и вибрацията на самото духовно цяло, ние говорихме за това общо цяло, което се образува между двамата партньори, може да намалява. И тогава единият от партньорите може да се усеща просто зле, чисто по физическия начин, не само енергийно. Или когато по емоционалният начин го няма онова емоционално захранване, така да се изразя, между двамата партньори. Сега, ние не можем да изискваме от двамата партньори духовната им връзка да бъде пълноценна на 100%. Защото всеки от тях е самостоятелна човешка единица. Всеки от тях е една душа, която е слязала тук, в настоящия земен живот, в прераждане, преминала е през своите уроци, направила е своето осъзнаване и при срещата със своята духовна половинка, тя се старае да даде най-доброто от себе си. Тоест, ние имаме две души, които в настоящият момент се срещат и в зависимост от това какво са изпълнили до сега, до този момент, от плана на душата си, този план, с който душата е слязала от отвъдното, всъщност, ако те имат какво да дадат на партньора си, то и партньорът има какво да даде на тях. При този обмен, който се получава на всички нива при духовната връзка, тези аспекти, които липсват или които са недостатъчно изразени или проявени от съответния човек или съответно от душата му, независимо от това, че не са достатъчно изразени, те влизат в общото цяло. И понякога между партньорите в тази духовна връзка, ако тя не е достатъчно пълноценна, може да се получи пробив в общото цяло, което се е образувало между двете духовни половинки. Предполагам, че всеки от вас, когато е срещнал своята духовна половинка, в началото е изпитвал еуфория, изпитвал е едно чувство на радост. И чак след това известно време, след като е започнал да прекарва с партньора си, да го кажа така, достатъчно време, той е започнал да осъзнава, че не всички аспекти на тази духовна връзка са покрити. Тоест, при някои от хората може сексуалното общуване да не е на достатъчно ниво или може да липсва. При други може емоционалното споделяне също да не е достатъчно изразено. При трети е възможно интелектуалното общуване между двамата да не бъде на онази висота, която би изисквал единият партньор от другия. При четвърти може самото общуване на приятелско ниво да не е достатъчно развито. Тоест, в бита и в делника, когато хората са заедно, те може да не споделят помежду си неща, които да ги правят близки един на друг. Сега ние говорихме, че при духовните връзки двамата партньори, когато е образувано общото цяло, са споделени и те могат да слушат заедно тишината. Тоест не винаги е необходимо да има добър контакт между тях, в тези моменти. Но ние говорим, когато двамата партньори живеят заедно, не когато те се намират на единия или на другия край на света и нямат достатъчно време заедно в бита и в делника, а когато са споделили заедно бита и делника. Тогава може да се получава също пробив в тази духовна връзка.
аз бих желала да ви дам няколко примера, с които да илюстрирам какво се получава, когато имаме отделни аспекти от духовната връзка, които са непълноценни. Първият случай, който искам да ви разкажа, е свързан с двама души, един мъж и една жена, които по стечение на обстоятелствата аз познавах. Когато започнах да правя проучвания за книгата си "Духовните връзки" и имах много срещи, се запознах с толкова много хора, с които по-нататък животът ми се преплете. Ние се виждахме заедно по различни форуми, по различни прояви, литературни или интелектуални, и всъщност аз, без да искам, по стечение на обстоятелствата имах наблюдение как се развиват нещата помежду им. Този мой много добър познат имаше семейство и се грижеше за него. Имаше духовни интереси и във връзка с тези духовни интереси той бе започнал да посещава един курс, който е за осъзнаване, и сподели, че там се е запознал с една жена, която е 10 години по-голяма от него. Той каза, че тя е интелектуалка, не семейна, но с силно изразени духовни и интелектуални интереси. Те създадоха едно приятелство помежду си, което продължи много години. И когато ги виждах заедно, пак така на различните форуми, те нямаха абсолютно никакви емоционални и сексуални отношения. Те имаха приятелство, те имаха тези духовни и интелектуални интереси, но помежду им се бе създала една духовна връзка. Те имаха нужда един от друг, просто за да споделят. И често пъти, когато разговарях с моя познат, той казваше: разбираш ли, аз обичам тази жена, но когато ние се видим и говорим, ние сме като две жени. Аз мога всичко да й разкажа, аз изпитвам такова огромно доверие, към нея. В същото време аз изпитвам един огромен респект, защото тя е човек, който е много умен, много интелигентен и по чисто човешкия начин би могъл да ме посъветва за различни неща. Но сподели той, става така, че в семейството си аз започвам да имам проблеми с съпругата си, защото тя смята, че тази жена, с която се виждам, ми е любовница и че аз искам да си разваля семейството заради тази жена. Цялата тази сага, аз ще я съкратя, какво се случи по-нататък. Проблемът на съпругата на този мой познат бе, че тя бе много ревнива и бе доста примитивна, за съжаление. Тя не можеше да осъзнае нещо много важно, че когато хората се срещат на ниво душа, не е задължително непременно те да имат сексуален контакт. Т.е. да са близки, да са интимни, по сексуалния начин, а че тяхната душа жадува за един друг тип споделяне, което е духовно, което е интелектуално, което е на едно чисто приятелско ниво. И всъщност те имаха самото семейство доста големи проблеми. Накрая самите проблеми бяха разрешени след една среща, на която присъствах и аз съвсем случайно. Това беше на един форум, пак така във връзка с духовни занимания.
Тогава този мой познат дойде с жена си и на мен ми направи впечатление, че тя го държеше за ръка, за да не го изпусне, да не го изгуби, да не го вземе някой. Докато другата госпожа дойде, тя просто хвърли лъч светлина, донесе добра енергия, премина като едно видение, така да се изразя. Поздрави се с всички, нали, които бяха там, и си тръгна. Как завърши цялата тази история? По тривиалният начин. Моя познат се отказа от духовните си интереси, отказа се от срещата по един чисто приятелски начин с тази жена, нали, която му бе духовна половинка, за да няма проблеми в къщи, в семейството си. И всъщност последният път, когато се видяхме с него, аз го попитах кое го е накарало да се откаже от своите духовни занимания, и той ми каза следното. Знаеш ли, преди аз ходех с радост на тези духовни събирания, но моята жена прояви огромна ревност и тя каза, че не може аз повече да ходя сам. Тя ще идва също на всичките онези събирания, които се правят във връзка с духовни занимания. И идвайки с мен на няколко пъти, тя ме постави в много неудобно положение, защото аз не можех да бъда себе си, трябваше да се съобразявам какво ще кажа, какво ще направя, по какъв начин ще се изкажа. Това вече не бях аз и по тази причина аз прекратих своите духовни занимания. Разказвам този случай, защото съм сигурна, че всеки от вас е имал подобни срещи с хора, които са му помогнали да разбере, че в живота, освен нещата в бита и делника, съществуват и други неща, които са на ниво душа. Това са онези занимания, които ни правят все едно специални. Заниманията с духовност, така да се изразя, общо казано, с интелектуални неща или в тази посока, показват, че човекът е пораснал, че освен онова, което е свързано с бита и делника му, той иска да научи други неща или да се среща с хора, за да може да сподели самия себе си по други начини. И когато около себе си в бита и делника той има бариера в лицето на съобразяването с партньори, с близки, с семейство, ако щете, с приятелски кръг, той не може действително да бъде самия себе си, както се изрази моя познат. По тази причина много от хората срещат своите духовни половинки, но те не могат да бъдат достатъчно време с тях. Значи ние не говорим за това някой да се развежда, да се развалят семейства, в никакъв случай. Ние говорим всеки от тези, които е срещнал своята духовна половинка, да си даде време, за да може да се получи онова споделяне, което е на духовно ниво и на интелектуално такова, и на приятелско такова, за да може душата му да получи тази енергия, това, ако щете, захранване емоционално, духовно, интелектуално, по приятелския начин, за да може той да се усеща вътре в себе си пълноценен и щастлив. В този случай, в който аз ви разказах за тези двама души, всъщност ценното като поука за нас е това, че
този мъж не бе отстоявал себе си. Когато човек срещне духовна половинка, той се старае по някакъв начин контактът с тази духовна половинка да продължи. В случая обаче мъжът от разказа бе в една дилема. Дали да продължи контакта с тази своя духовна половинка или да го приключи. И във връзка с стечението на обстоятелствата в неговото семейство, той приключи тази си връзка. Много време след това, съвсем случайно, може би години след това, след като аз заминах в чужбина, го срещнах съвсем случайно на улицата и се разпознахме. И той много се зарадва, че ме вижда, аз също. Той предложи да пием по едно кафе, там наблизо имаше едно заведение и ми каза, че много дълго време той е искал ние да се видим, ако може случайно, но е разбрал, че аз съм заминала. И аз го попитах как живее, какво се случва, дали е възобновил контакта с неговата духовна половинка. И той ми разказа следното. Знаеш ли, аз не възобнових контакта с тази жена, за да нямам проблеми вкъщи. Но след приключването на този контакт, аз не съм повече същия човек. Аз се обърнах към други неща. Аз попитах кои са тези други неща и той каза, обърнах се към това да направя бизнес, да изкарвам пари и сякаш загърбих духовното. Но макар да постигнах един доста голям материален комфорт и успех, аз не се усещам винаги щастлив. Има моменти, в които просто аз стоя в къщи и си мисля, какво би било продължението, ако аз бях запазил тази духовна връзка. Какво би се случило по-нататък в нашето общуване? Дали ние щяхме да минем границата на приятелството и помежду ни да се зароди любов? Аз много мисля за тези неща, каза моя познат, и честно казано аз съжалявам, че тогава силите не ми стигнаха, за да се преборя с съпругата си и да мога да декларирам себе си. Аз бях приятно изненадана от тази констатация, защото личеше, че този мой познат се е осъзнал достатъчно и е разбрал, че в този живот подобни срещи с духовни половинки са дадени свише, така да се изразя, че нищо в нашия живот не е случайно и че Бог ни праща нашата духовна половинка в момент, в който ние сме осъзнати, ние сме разбрали душата ни от какво има нужда, за да можем да продължим по пътя си заедно с тази духовна половинка. И когато човек се разминава със своята духовна половинка, той може да постигне много други неща в материалния свят, но вътре в него душата му винаги ще се усеща несподелена. Тоест, той всеки път ще се завръща към онзи момент на дилема или на кръстопът в живота си, когато не е постъпил по правилния за него начин. Днешният разказ е интересен и с това, че всички ние трябва да разберем сами за себе си от какво имаме нужда, не само като човешки същества, но и на ниво душа.
защото в изкрейзващия свят около нас, в делника, който е изпълнен с много битовизми, ние понякога се разминаваме с онова, от което има нужда нашата душа. Ние понякога неглижираме срещите, които свише са ни дадени. Ние понякога не отчитаме знаците, които Бог ни дава, срещайки ни с поредната духовна половинка. И всъщност ние не осъзнаваме за себе си, че това разминаване ще направи вътре в душата ни дискомфорт. И ние ще продължим да се усещаме нещастни, несподелени, като че ли не успяли да постигнем нещо много важно. А това важно нещо е хармонията, която нашата душа иска да намери за себе си, защото тази хармония и носи спокойствие, дава и добра енергия, защото хармонията, която другата духовна половинка ни дава, това е едно чувство на любов, една енергия на любов, без която ние като човешки същества не бихме могли да оцелеем. Какво да бъде посланието днес към вас? Радвайте се, когато срещате своята духовна половинка и независимо от това, че тази духовна връзка не е на 100% пълноценна, т.е. ако някои от нейните аспекти липсват, не я отхвърляйте, защото душата ви има нужда от това споделяне и защото контактът между двамата души, когато бъде осъществен на ниво бит и делник, би могъл по-нататък да бъде изграден и в много други посоки. Независимо какво се случва във вашия живот, вярвайте, че във всеки един момент Бог е приготвил за вас подарък или награда в лицето на вашата духовна половинка. И вие ще срещнете онази душа, която е преминала през времето и пространството, която е дошла в настоящето си земно прераждане, за да се срещне специално с вас, за да имате едно общуване, което е на ниво душа, което няма нищо общо с материалния свят и с земните измерения, което общуване ще ви донесе грижа, милост и обич и едно вътрешно трептене на душата ви, която ще се усети споделена, щастлива, хармонична и в същото време заредена с тази огромна обич, която другата душа ви дава. Да бъде любов, да срещаме онези души, които в този живот са ни определени, да имаме споделянето, от което имаме нужда, за да можем не само ние да бъдем щастливи, но чрез тази любов, която душата ни изпитва, да помогнем на всички около нас да бъдат щастливи, пръскайки тази енергия на радост и на любов. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!